На третия ден Йосиф каза на братята си: направете това, което ви казвам, и ще останете живи, защото аз се боя от Бога. Ако сте честни мъже, нека един от братята ви остане в затвора, докато вие отидете да занесете жито за глада на домовете си. Но ми доведете най-малкия си брат. По този начин ще докажете, че думите ви са верни и няма да умрете. И те направиха, както им каза Йосиф, и си казаха един на друг: наистина сме виновни за нашия брат, защото видяхме мъката на душата му, когато ни се молеше, но ние не го послушахме. Затова ни постигна това бедствие. Тогава Рувим им каза: не ви ли казах? Не съгрешавайте против момчето. Но вие не ме послушахте. Затова, ето, сега кръвта му се изисква. Но те нямаха представа, че Йосиф ги разбира, тъй като имаше преводач, който им превеждаше. Йосиф се оттегли от тях и заплака. После той се върна при тях и върза Симеон пред очите им и го отведе. Той нареди съдовете им да бъдат напълнени със зърно, парите им да бъдат върнати и да им бъдат дадени провизии за пътуването. След като натовариха зърното на своите магарета, братята на Йосиф си тръгнаха. Когато спряха за през нощта, един от тях отвори чувала си, за да даде храна на магарето си и забеляза парите си вътре в чувала. И той каза на братята си: парите ми са върнати. Ето ги в чувала ми. Като чуха това, сърцата им се свиха. Какво ни направи Бог? Те се върнаха при Яков в Ханаанската земя и му разказаха всичко, което им се беше случило. Човекът, господарят на земята, ни говори грубо. Каза, че сме шпиони. Ние му казахме, че сме честни хора, а не шпиони. 12 братя, синове на един баща. И му казахме, че един от нас го няма вече, а най-малкият е останал с баща ни. Но човекът, господарят на земята, ни каза: ето как ще разбера, че сте честни хора. Оставете един от братята си при мен, занесете жито на семействата си и си вървете. Но доведете при мен най-малкия си брат, по това ще разбера, че не сте шпиони. Тогава ще пусна брат ви и вие ще търгувате в тази земя. Когато изпразваха чувалите си, парите на всеки мъж се намериха в неговия чувал. И когато те и баща им видяха парите, се оплашиха. Яков им каза: вие ме оставихте без деца. Йосиф го няма, Симеон го няма, а сега ще ми отнемете и Вениамин. Всичко това се стовари върху мен. Тогава Рувим каза на баща си: ако не ти го върна, можеш да убиеш двамата ми сина. Предай Вениамин в ръката ми, ще ти го върна. Синът ми няма да тръгне с вас. Брат му е мъртъв и само той ми остана. Ако нещо се случи с него, докато пътува с вас, ще свалите побелелите ми коси с скръб в гроба. Йосиф каза: ако сте честни, нека остане един от вас, братята, запрян в този затвор. А вие идете, закарайте жито за гладуващите си семейства, но ми доведете най-малкия си брат. Така ще се докаже, че думите ви са верни и вие няма да умрете. И казаха си един на друг: наистина сме виновни за нашия брат, защото видяхме мъката на душата му, когато ни се молеше и не го послушахме. Затова ни постигна това бедствие. Битие, глава 42, стихове от 19 до 21.